Здравейте отново, приятели, аз съм Дидо Дни и днес играем... кой да играем? Играем Darkness Fall. Не знам нищо за този челлендж. Казах, че ще играем The Solar System, но го отлагам за следващия път. Така че, играем Darkness Fall. Изглежда добре. Имаме бърсарското нощче, което като го натиснем. И ни прави демидж, имаме пентаграма, имаме Curse of the Whore, имаме този меч, дето обикаля, имаме Fair Shots. Общо взето сме яко OP. Не знам каква е наградата за мисията, не знам каква е... Дали трябва да убием сърцето или крака, каквото такова, приятели. Играем. Трябва да го минем челенджа. Един по-малко. Трябва да оставим. Така. Може би или в другия, или в по-другия Solar System, може и за последен да го оставим. Когато излезе, ще го видите. Той е просто мега гадният челендж. Мразя го. Паричка, благодаря. Играем с Ив. Ако ни ударят... ставаме зверски силни. Също така получаваме Curse of the Whore. Да, добре почваме. Сигурно ще трябва да убием само крака. Мисля, че първите 10 чаленджа са повече такива. Само Solar System трябва да убиете сърцето, което го прави много труден чаленж. Не знам каква е наградата от този чаленж, не помня, но това е така, сега ще видим. 8 сотинки, но няма нищо друго. И World of the Flies е просто се правя демидж на себе си и ще го накажем. Ще го накажем босчето. Ела босче. Аз съм реклес днес. Днеска се чувствам един такъв реклес. Умирай. Играта е благосклонна към мене. Evil Up. Eternal Heart. Бомби. Чиста работа. И имаме сега доста арсенал. За да влезем, например, тук. Да вземем нещото, което не ни е нужно. И супер скрепата стая най-вероятно или долу тук, или от другата страна, така че 100% е начин ето тук. Няма начин да е някъде другаде. Да видим какво е в нея. Нещо приятно, може би. Не ми се рискува да ми взема Soul Heart, така че махаме се. Следващото ниво. О, трябва да бъдем сърцето. Добре. Curse of the Lost. Curse of the Lost. Нямаме айтем румове, но не мисля, че са толкова важни. А може ли да не ме удрете все пак? Не е нужно. Нямаме ключ. Много мразя Curse of the Lost. Не обичам да не мога да свеждам картата. Това е един от... Той е такова много як между другото. О, мисля, че като го минем ще наде точно този мед, този нож, дето би каля около нас. Дали съм прав? Не съм сигурен. Понеже този предмет никой не ми се е падал в играта. Мисля, че е възможно да е един от... да е реворд. Ще видим. Ще има да се отворим сега. Жълтия съндък. Търсим damage up и tears up и такива подобни тими раути. Мисля, че биха били много полезни. И мини бос. Добре. И тук има Tainted Heart отново. Намерим бомба. Бомба! Контруст песента, който не знае, може да се я пусне, много яка. Така. Ела бе, лъстчо. Ела бе, лъстчо, приятелю мой. Люав, гаден такъв. Мри! Хапченце. Speed up, благодаря. Мен са ме учили, когато ми дават нещо хубаво да съм учтив. Следователно, благодаря, приятел. Аз те убих, ти ми дай хапче. Искам да видя, да, прави демидж. Искам да видя... Аз съм свикнал с този Solar System. Той меч полезен е. Ако ми даде... Уау, как ще се самоударя да се изгубя черното сърце за... Да се прави на мъж. О, бомба! Tainted Heart-а си замина. Tainted Heart-а си заминава. Дай ми нещо хубаво. Благодаря. Ключ за бомба. Чатпад. Ставаш трет чатпад. Трябва ми демидж, защото мухите умират по два удара, което не ми харесва. Вече имаме два ключа, така че... Хайде игра, виж, имаме два ключа. Дай ни ако обичаш. Яки съндъци от животите.
вътре с яки предмети, деймичоп и подобни. Има толкова яки предмети, които може да ми дадеш. Бъди това така добра. Или девил рум не дай с нещо хубаво. Общо взето, приятни предмети дай, приятни предмети. Сигурно се чуете защо мразя толкова много шибания Solar System. Мразя го, приятели, защото там нямате стрелба. Имате три мухи, които ви кълят около вас и това е целият ви деймидж. И едно от кофти челенджа е труден, но ще го минем, обещавам. След време, евентуално, може би ще е последния челендж, може би ще е следващия челендж. Когато му дойде времето, съм надъхан, ще го минем. За сега правим останалите. Умря е, Минчо. Дебел такъв. Ах, паяк. Какво правиш, паячо? Друга да имате стрелба. О, този тринкет ви дава да не ви удра чипове. И тук какво има BFF, BFF. Мисля, че ще го взема BFF, ако събера 5 стотинки. Ножът ми ще стане по-голям. Почти съм сигурен, че стане по-голям, така че... Те ме добивам босса и тогава ще гледам в аркейд рума. Трябва само да запомня къде е да успея... Ох! Не може да не ме ударите, нали? И никакъв реворд! Никакъв реворд за шибания... Добре, бе, мамка ти игра, бе. Как може така да... се гавриш с дидуди? Дигъл, о, няма да се ползваме пръснарските нощи, защото... Защото бърснарското нощи, приятели, може да ми достави смърт. Той чалендж даже е приятен. Аре, муха... Птичке, отивай! Птичке! Събуди са, птичке! Птичке, събуди са! Абе, птичке, аре, бе, птичке! Разцепиха ма. HP up. Добре, а чайте да не първо тук за стотинки и най-различни работи. За никъде не бързам, честно ви кажа. Ще ходим в аркейд рума, така че... Ако може да съберем 15 стотинки, да направим меча голям. Меча! Ще има бара и меча, приятел. Няма тинтед хартове тук, което е странно. Вау! Съч валю е. А, бе. Аз ги събрага. Ей, 17. О, още на там можеш да си купя такова. 19 стотинки. Къде е магазина? Къде беше магазина, приятели? Тук долу ли беше магазина? Така, BFF вземеме. О, големия нож. Ха, не ми харесва, че съм на едно сърчице. Наполовин даже. Малко екстрим, екстрим. Но всичко наред, бъдете сигурни. Знаете, моя скил е доста висок в тази игра, така че... Съм сигурен, че ще оцелем супер много, пък имаме супер много демидж, така че... Така че, първо теме нагоре, кейвс. Те като нищо да ме убият, знаете, те са доста неприятни монстъри. Дай ми сърце, ако обичаш, веднага казах. Веднага сърце искам. Те са лесни поне. Уау, лесни за малко да умра. Мрей. Добре, що нищо не ми дай играта. Аре, умре. Аре, бе. Бомба. Сърчце половинка, yes. Два удара са по-добри от един, честно ви кажа. Стотинка. Бомба ми трябва. Не. Да, съм внимателен. Не. О. О, Devil Rooms винаги. Добре. Добре се развива за сега нещата. Чай, то са отпайк, тия пайци са мега лесни. Не ме ударят. Ще бъде доста тъжно. Оха, вече взехме се възстановяваме.
Даже на боса браснарчето може да спуснем. Сега тези глупаци да не ме ударят. Ето го е, ето го е. Как ще ме удариш, бе? Кой има в магазина? Бумап, бумап. Бумап е добре. Бумап ще го вземем. Ако съберем 15 стотинки. Загасяме огньовете. О, всъщност, вземем си бомбата и отиваме да отваряме горе този съндък. Какви говоря, защо бе да се замисля. Бърснарско нощ, като го натисим, не дава демидж за те, които се чудят. Не, мерси. А, чайте наляво първо да видим. Оф, не иска да го взема уши. Уш, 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 лъп. Големия сатърски нож е полезен. Трябва да живеете на ръба, иначе не е интересно. Ари бе, ари бе, лами бе. Вземи си още един ключ. Може да е полезен за напред. Всички ключове принципно са полезни. Има някой път бегъри за ключове. Не знам защо не са адапнали от community мода и бегърите за бомби, което е доста странно. Нямам търпение да излезе експанжена, сигурно ще е мега як на играта. Може да добавят. Дано да добавят още челенджи. Те са ми много интересни. Или може би още нива и босове би било най-яко. И сме на две сърца, едно черно има там, което не можем да вземем. Но можем да загасим тези огънчета. Уау, за малко да ме ударят. Значи той е меч, той е нож спира и това. Охо, здравей. 100% девил рум. 100% имаме девил рум, така че... Не се притеснявам поне да ме удари боса. Какво ми трябва? Трябва ми от девил рума, например... Само забравянето на ония черния дед, като взема червени сърца и ви да сол хартове. Бих бил страшно благодарен да ми го даде. Няма да му се разсърдя. Или ако не ми взема нищо, ще се надявам и за Angel Room следващия път. Не се познава, брат. О, HP and luck up. Не. Не, мерси. Този път ще пропусна. Ще пропусна. Значи следващия... Босс има 100% шанс да ни даде Angel Room, при положение, че не вземем черно сърце или... Е, имаме пентаграма, може да е пак Devil Room. Имаме пентаграма. Така че... Нали имаме пентаграма? Да. Така че може би пак ще е Devil Room. Ще разберем, като стигнем до него. А при това трябва да минем тези нива. Те са поне... Той фир държи доста дълго време. Мисля, че... Вижте колко дълго. Силене, силене, силене. Ще да яко, ако намеря сега Samson's Blood, понеже тогава двойна работата, като ми взема демидж. И ще е страшно опи. Айде умре. Червейчо. Джери! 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 Джери казах! Ела тук мой. Аре бе, не, не, не. На косъм. Имаме 5 сърца. О, видяхте, че виждате, че ключовете ви почват в потреба, даже ми остана вече само един. Сърце, бомба, паричка. Добре, добре. Добре действаш, игрички. О, сърчеце ми дали оттам. Don't mind if I do. Забравих, че имам така или иначе. Мога да минавам през шипа и когато се поискам, без да ми вземат живот. О, аз съм богат, бе. 11 цента, брей. Chain Reaction! Оха! Оха! Виждате, тази стълбичка означава, че ще влезем вдолу в магазина. Вдолу да има безплатни работи. Нещо хубаво. Хайде нещо хубаво. Съндък, кой ви го да? По-добре от нещо. И сърце, ако не се наложи да дойдем да го вземем. Как са го измислили обаче? Много да има други такива с кашета. О, Tainted Rock. Ей, иска да го бутна да гръмна другото, но... Баси тъпе, Tainted Rock. Прецакан, чувствам се прецакан. Мирай. Още една бомба. Тя ми да се... Сползваме...
вземем съндъка, просто съндъка ще е адския. Ето. Перфектен. Търсим магазина, защото имаме пари, но нямаме ключ, така че търсим и ключ. Мре, динги малко, динги, динги. Ленце, приятно. Умри, казах, умри. А така. Мяу. Чакай ме, малко тържа като ги биете еленеца. Някак си се чувствам кофти. Продължаваме да с парички от... Ха. Ще експорираме всичко, приятели. Чувствам се достатъчно смел, за да го направя. Разбирате ли ме, разбирате ли ме? Смелчага съм си по душа. Ако намеря... Ей, няма да е така сега. Саднат съм. Ако намеря ключ, също ще е добре. О, благодаря, благодаря, благодаря. Ще експериментирам на боса, ако се ползвам предмета, дали ще ми вземе Soul Heart-а или ще ми вземе червения Heart. Да се надявам, че ще вземе червения Heart, но... Струва да правим, мисля. Добре, имам толкова много... О. О. Аз мисля, че мога да минавам тук без да ми вземат. Добре, нали имам това да не стъпвам на шипове. Трябва, значи няма да разберем дали Soul Heart или не. Тъжен съм. Тъжен съм, приятели. Тъжен съм. Умри, умри, умри. Две бомби. Скрита стая няма да е тук, но може би ще е добре да... Are you kidding me? Как ме удари тоя, бе? Стоях толкова надалече. Скрита стаято тук, аз съм сигурен в това. Няма къде други да е вече. 99 ключа. Искахме ключове, получихме ключове, приятели. Късмета е на наша страна, само този път. Ако има бомба, ще е добре, защото мисля, че знам къде ще е супер скрита стая. Добре. Всичко по две. Всичко по две звучи добре. Така, супер скрита стая може да е тук вдясно, тук долу. Или тук долу. Мисля, че ще пробвам ето тук. Yeah! Red patch, your rage grows. Вземаме го. Защото работи точно като Samson's Lock. Кой ме удари, бе? Ама мрети, бе. Мрети, казах, бе. Стоим отзади, стреляме като не видели. Внимаваме за мухите. Внимаваме, разбира се. А така, пускай нови. Искам хубав Angel Room с някакъв маняшки предмет вътре. Може ли? Хубав Angel Room с маняшки предмет. О! Devil Room, Regeneration, HP Up. Летене, не мерси, ще го пропуснем. Слизаме надолу. Така. Некрополис. Неприятно малко. Още първата стая да те ударят. Да те ударят в носа от летящи умрели гридове. Мрей. Добър от. Благодаря, благодаря, благодаря. Боса на там. Но експорирането е важно. Трябват ни стотинки. Трябват ни бомби. Трябват ни сърца. Трябва ни демидж. Трябва ни всичко. Мерси за двата юслес ключа. Не. Добре, защо има тук два боса? Умре е зелен. Той ще гръмни като умре, 100%. А, хапче. Speed up. Окей. Две стотинки за едно живот, не мерси. Давай тук да видим какво има. Пари вътре, може би. Или бомби. О, грид. О, благодаря. Стабилно. О, видяхте ли? Тук що си пробвах. Това взема червеното сърце, което е супер яко.
Резъра. Резър, за бой. От. О, меча прави мега много. Трябва ми начин нещо, което ме протектва. О, вече сме богати, приятели. Вече сме богатащата. 37. Не, не, не се познал. Този път не се познал. Значи този тринкът работи като сам съм лок, обаче само за... Не сам съм лок, сам съм стрейч, но само за стаята. Така че пак е... Що горе става? Защото е синерджи с... С така наречения... А, какво стана? А, бе, сега пак ще трябва да влизам там, бе. Оф, игра. Как може така да гавриш? С така наречения браснарски нож. Аре, мацо! Умре! Колко... Те, пак трябва да се мъчим с... Вау, не исках да ме... Не, другото човен сърце трябва да се го запазя със сигурност. Два ключа още. Yes, точно което, това от което се нуждаех. Вече имам 101 ключа, може би. Едва ли. Дай ми сега магазинче за... О, две сърчица. Yes, baby. Трябва ми магазинче... Не ми, бегър. За сърца. Кеф ме те как се самоудрят обаче. Само така, само така. Искам да работите за мен. Още две бомби. Охо, бегърчо. Оф, грешния бутон, приятелство. It's okay. Давай с предмета. Две сърца. Аре де. HP up. Тези двете за сега ще ги запазим. Ако случайно ме източат твърде много, ще се върнем да ги оберем. Трябва да сме... такива... Да си пазим нещата. Не да изразходваме всичко. Нашия арсенал, както се казва. Например, той е мой да го нарежа. И да ме удари като пълен ретард, защото, нали, разбирате, се прави на отворен. Но веднага ми връща черното сърце. Благодаря, благодаря. Люлави, говна. Люлавите и говна са дразнещи между другото. Фалят такива самонасочващи. Ела, мацо. Бъдхедове гадни. Само едни бъдхедове ли ма? На този начин нивото е супер трудно. Я се замети. Айма още бъдхедове. Не искам да ги сплитвам. Искам да им дам с... Искам да им дам да се вземат. Ела. Останаха само два няма. Еее, начи бе. Ари бе, умри бе. О, BFF като взех и това стана по-голямо. Точно така, да. И гаргата и прави повече денеж. Тече доста добре. Не. Не, казах. Ари. А така, искам да те е страх. Искам да се навреш с мене, докато меча е пред мен просто. Меча, знам, че е нож. Но аз ми харесва да го нареча меч, така че... Всичко се взема. О, аз нямам пари, бе. Range down. Health up. Телепилс. Амнезия, телепилс. Просто взема обратно браснарското ножче. И не се занимавам с вас. Не. Те разцепиха всичко, което имаше за разцепване. Сигурен съм, че тук поне не е скрита стая, супер скрита. Макар че не са фърляли натам. Най-вероятно ще е вдясно скрита стая. Ако не, ще се върнем тук да проверим. Имаме бомби. Мисля, че ще... Охо. Те са лесни. Амре. Това само те е страх. Интересно, че те не се удрят взаимно. Ай. Много добър, бе.
Много добър е. Мега добър е. Тук е скрътна стая. Много ясно. Много ясно, че е тук. Но ще го вземем след боса. Ух, това беше твърде много, мисля. Това ме е най-омразния бос в момента, е, защото... Въй, ако умра! Ако умраш, съм толкова садна, че просто не е сна. Не! Амре, вау! Едно сърце. Devil Room. Shrink Size Speed. Ще се връщаме да си вземем животите. Тресал харта. Lockdown. Връщаме се да си оберем сърцата. Тук малко се престарах, приятели. Малко вика се престарах. С ползването на така наречения... Ай, гранатът е така... Петта коса. Уху! Това беше късмече. Уу, yeah, baby! Така, обаче там преди да продължим напред. И какво? Само две? Ага. Това ще го вземем. Бридж. Ще вземем и бомбите. И просто ще даряваме. Какво да правиш, брат? Не! Много си прост, бе! С най-простия просто на света. Простия прост. Мирорът бъди. Мирорът бъди. Кой го да? Какво такова? Не. Добре. Какво си? Не, мерси. Ти какво си? Хапчета. Амнезия. Рендж даун. Супер хапчета. Той е много рядко спуска предмета, между другото, но ще му даряваме докато можем. Не сме страшно богати, така че откъм ключове. Хубаво е сега да се апгрейднем колкото можем повече. Преди сме отишли на майката. Вече не виждам какво се случва. О, гъпи тейлс. Още един предмет от гъпи и ставаме гъпи, приятели. Може ли да се представите? Още едно предмет. Взехме му на каишката, взехме му опашката. И сега остава само да му вземем някоя друга част от тялото. Аре, дарявам и ти още. Даш ключа обратно. Не! Гръмни тук! Добре. С удоволствие ти дам да удариш мен сега да не удариш приятния ключодържател. Може би ще си купя и този ключ, когато ги даря всичките. О, damage up! Имам чуто, че ми крашни играта. Добре, атак фай. Не, имам достатъчно ключове. Не мисля, че ще струва да ги изхъбим. Отиваме, вземем сега и другия живот. Това беше супер голям късмет. Видяхте ли, затова някой път се струва така да сложите бомба, където има повече скалички. И да се надявате на шанса. Шанса да не фане данса. Данс. Така. И тук имаме HP up, така че имаме вече да минаваме през еднопосочни такива манейки. Абе, всичко е много приятно, приятелски. Колко минути сме играли? 27 абсурда. Фанем какъвто и да е бил. Суп бос ръж, така че. Защо не ни пука. Сега ще свърлям тук рендж дауна, да не го натисним по погрешка. Защото не искам да имам рендж даун. Хилят са майките тук. Е, но съм зле. Внимавай, дедак.
А, майката опашна и пада някъде друга. А, като ме ударят и... А, фани пак ли взех, бе? Кога взех фани пак, бе? Не съм сигурен, че имам фани пак, но ме удариха и дропнах предмет. А, може би... Ела, ела, батка. Оня, стълбичка си е купил специално за да те убие. Разбираш ли? Специално за да те убие. Искам още един гъпи предмет. Наистина искам още един гъпи предмет. Бих бил толкова благодарен, ако ми дойде. Ох, без исках. Ела, мацо, ела, ай, вземи се. О, HP up! Добре, добре, чувствам се много-много добре с 8 сърчица. Сега не бих отказал Devil Room с някой мега много... Стига, бе, стига, бе, стига, бе, ще ги заколя, бе. Искам Devil Room с Damage. Просто и това го вземам, твърде много сърца. It's not even funny. It's not even funny, приятели. Ууу, Damage Resistance in front. Добре, добре, добре. Благодаря ти, благодаря ти. Вземаме го. Ахе, исках с ножата за коля, брат. Още парички. Вече сме на максимума. Е, една стотинка. Ще я вземем. А, няма да влезем за сега в този Punish Room. Е, много съм зле. А, вземем само по сърце. Уху, бомби още. Той плей тру се оказа доста приятен. Така като гледам за сега, нещата вървят по вода. Какво ще си купим от магазина? Trinket Room. Амнезия. И да изфърлим амнезията, защото... Знаете, че имам неприятния навик да пускам харчета, които не са хубави и да се садвам после. Двойно животче, ако се наложи, но ние сме на майката сега, така че не мисля, че ще се наложи. Как стана там номер? О, да, вземаме, вземаме. Бялото сърце иска да проверя нещо. Ние сме достатъчно живот. Добре, значи ако ми даде сега още един гъпи айтем. Просто, какъвто и да е. Дори 9 живота да е, аз ще го взема, защото ставаме директно гъпи. И играта ще стане много приятна. Малко атак спид също би бил полезен. Хайде! Не. Добре. Честно, ме удариха. Кости. Лъкъп. Като си лъкъп, дали ще е тук с супер, супер скрета стая? Ще се върнем да се хилнем. Имаме животчета назаде. Имаме животчета назаде и се струва, мисля. Ще така струва за черни сърца, да проверим. Скрета стая тук. Скрета стая тук. Няма тук, скрита стая, тук долу може би. А, в Punish Room може да влезем, да. О, даже ще влезем по лесен начин в Punish Room, без да ни пънишнат. Don't mind if I do, bro. Благодаря. Благодаря. Тук ще гръм тези двете. Тези двете, той. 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 Ууу, руна? Ех вас пасич. Ще си помисля за пасича. Може би ще го използваме пасича и майката. А, не, няма да пропускаме майката. Трябва ни Devil Room-а. Хайде да го имам, то мой е такъв другия вид пасич. Не. В предното плейтру имах пасич, два пасича. Единия ми направи път към... А, тук не мога да влезем. Ми направи път към Black Market-а и бе, го изтървах, защото не знаех, че дори може да се случи. И вече се оглеждам.
Добре, че бях дали в коментарите да ми пишете, защото не го видях аз също, признавам се. О, ето го черно сърце, което го търся при малко. И тук ще е другото най-вероятно. Уху! О, е! О, е! Дай ми Кенсър или Хорн. Или може и двата. Всичките стотинки ще дарим тук, докато не ни даде предмета, който искаме. Чай, само да видим. Тъй, какво е? Rules card е... The walls will heed and over the time of ashes. Не успя да го прочита цялата малко. Охо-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 хо
карта. Кенсър е. Император, не мерси. The Moon. Не мерси. Кенсър искам. Кенсър. Кенсър. Лайс. Stay asleep. Какво гръмна? Като глупак гръмна. Какво такова, приятели? Имаме един от хубавите... Имаме един от хубавите тринките, така че... И руната е... Jada. Ambidance. Да сън. Купира те, да, Jada купира нещата, точно така. Ей, сега ще те науча, майче. Ей, сега ще те науча. Не се притесняй, ще се го получиш. Умирай. Вземем това. Айде, има нещо хубаво сега тук. Ее, ние сме глупи, ние сме глупи. Yes, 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 yes. Ние сме глупи, благодаря ти, игра. Благодаря ти. Благодаря ти много. Яка игричка си ти. Още две нива останаха само. И ние сме глупенце вече, така че... Така че от тук нататък вече е... Fun to play. Fun to play. И виждате сега как фейлам на челенджа. И просто съм най-садната тип на света. Ако фейл на този челлендж, приятели, спирам играта. Ако не го мина сега, обещавам ви. О, така. Умре. Умре, казах, да, ще се дигна демиджа, че тази стая малко мадразен. Мисля, че трябва да се хилна първо, защото... Нещата не вървят по вода много. Не взема да умра и да спра с Binding of Isaac, че аз обичам се държавам думата и... Ако не се държа на думата, се чувствам зле. Така че по-добре е... По-добре да не фейлваме челенджа. Хелтъп. Ключ, ключ. Какво търсим? Тук търсим боса, какво търсим? Или може би... Някакви други манящини. Това беше много трудно ниво като цяло. Хай, Кристрес. Сам се удрям вече, виждате колко е приятно. Сам си правя мръсното. Имам... Няма как да ме убият, приятели, имам да сън в мене, имам... Хиляда сърца. Просто... Ако ме убият, че е някакво... Аз си шоуто. Ето. Е, по този начин мога да ме убият само като пълен ретард. Благодаря. Кой ли ще е боса тук? Да мога да даде нещо хубаво. Искам да ми даде някой як девил рум с някакъв денеж. Например, Азазел да ми даде, ще го взема без да се замисля. Не, аз имам фершот стейдж. Нещо за демидж искам, де я знам. Нещо за да маге. Да ми покажа пауера. Това е. Ко те? Ти какво даваш? Бомби и парички. Бомби и парички. Стабилен си, брат. Не, тук е скрита стая. О, видяхте, защо блокирах демиджа. И... Вау, как ще му удариш, бе? Още един фамилиар. Защо не, Little Steven? И, уелти, but at what cost?
Нямах нужда изобщо от този предмет, но нека да е по-забавно. Знаете, да се забавляваме е хубаво. Ще ни пусне, може би, две сърца на майката. Вау. Най-якия звук, когато умират тези лайненца, просто. Най-якия звук. Няма по-як звук. Литъл Стивен е... Що горе е окей, фамилиар? Малко тъпичък, ох исках тука. Не бе, какво направи бе? Тука е мой. Е, всичките фамилиари са окей в момента, понеже имам BFF. И правят доста повече демидж. Това се заминава директно просто. Ако успея да сложа бомбата, никой не го бутне. Търсим къде е майката вече. От тук нататък нямаме друг плей. Какво си ти е? Нещо, което не ми трябва изобщо. Тук надолу ще си пробваме с вами бомби, бомби, бомби. Нищо интересно. Добре, къде може да се скрити стаи? Не, не, аз съм тук. Какво търси в тези скрити стаи? То аз не виждам предмети, които може да вземем вече от скрити стаи. Тук фама. Още глупи маники. Чая да... Е, така да направим. Щом съм малко по-добре така. Влизаме на бускината. Майко, ще те смачкам. Идвам за тебе. Дрисло, такава. Какво падна? Тук падна нещо. Умира, умира, умира. Просто... Няма шанс майката, нищо може да направи. Абсолютно нищо, кости. Дамун, айде да видим къде е скрита стая. Литъл муши муши. Тирсъп? Арио Уизард. Вау, невероятна карта, както винаги. Както винаги съм удивен. От играта. Не ги знае как да ме накара да се чувствам по-добре. Два честа, две мани, две от всичко. Така и не ми дари кенсър обаче. Ей, тая игра е. Още мухички да пуснем. Може би тук. Чем надясно на винквама. Пречувствам, че ще ми даде... Оооо, добре, че дойдохме надясно. Вау. Such value. Вау. Вау. Коинс. I cannot resist. Старвах двете коинсчета. Добре, че. Айде отиваме на баса. Стига толкова сме се бавили. Да е пред... Ай, сега ще те науча, аз ти, приятел. Ей, сега ще те науча. Бъфнахме се набързо и просто мой си ходиш. Ей, това е демидж. Ей, това е. Ей, това е. Ей, така цепти. Кажи ми, че трябва да убием само дявола, защото аз взех другото. Фак ми, не знаех. Мислех, че свърши чаленджа. Спокойните приятели. Не е свършил още плея. Мислех, че това е края, но явно не е. Сигурен съм, че се хилнем, така че не се притесняйте. Все още сме си супер корави. Давай кръв. О! Тринкет! Куда ще с тринкет? Не помня. Но ще си взема другия тринкет, защото... И може би само ще го пробвам да дадем чоп. Мейл си... Destination. А, виждах някакви работа още. Не ме е нужен. Къде е сега господин дявол? И мислех, че ще свърши плея, но явно не е. Този е доста дълъг, което...
Нищо лошо. Тъмън, по-дълъг епизод скоро не съм правил. Добре, скоро ще има много дълъг епизод. Не забравяйте, предния път ви казах, когато... когато отваряме The Lost, ще е доста дълъг епизода. Мисля да го отворя в един епизод. Може и в два. Два ли, ако стане много дълъг? Не, в един ще е най-вероятно. За тези, които не знаят, има питат само как се отваря The Lost. Ще го отворим в епизод, приятели. Добре. Как ма стреля той наглия? Добре ти. Айде покажи се. Добре, то сега. Айде бе. Фу, умря. Не. Сърца. Хм. Тук долу. Те сгърмят. У, здрасти. И чао. Тук какво има? Тук се виждат тентият роковите между другото на Шел. Уоу, любимия ми бос. Не знам колко път съм го казал, но просто много ме кефи. Как каш на мушичките. Не, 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 не сте познали този път. Тук скрито нещо? The Stars. Бомби. Ха-ха-ха, два бомбермана, мрете. Мре, моя, мре, стига ма занимава с проблемите си, брат. Blast damage, благодаря. Blast damage е нещо, което винаги вземам, защото е приятно. Искам кенсър, дай ми един кенсър, игрички. Толкова много ли искам? Един кенсър, само един. Нищо повече не искам. Едно малко кенсърче. О, конник. Беше конник, искам да кажа, извинявайте, обърках се. Супер скрата стая. Не, мерси. И здравей, босче, 2, 3. 4. Ако ми вземе двете бели сърца, просто ще си ползвам картата и се надяваме да няма друго. Понеже не знам дали трябва да... Ма не, аз не мога сега надолу така иначе, защото знаете, че аз взех другото такова, така че това би трябвало да е края пък. И не знам нито един челлендж, който трябва да се убие... О, няма дърском. Йес, приятели, минахме челленджа и да видим какъв е реворда ни. Рунов Дагас. Не знам какво прави тази руна. Но, както и да е, когато ни се падне, ще разберем Рунов Дагас. Останаха ни... The Tank, Solar System, Beans и Purist. Следващия епизод може би ще е Solar System, може би ще е The Tank. Ще видим. Чао, чао, аз бях Дидла, беше много як. Ако ви е харесал, ударете лайка. Чао, чао.